Това просто не е истина. Това не е истина. Това се случва в София. Въпреки всичките предупреждения. Вали колата. Дай назад! Да я качи горе направо. О, майко, мила родна картинка. Не снимай, не е хубаво. Аз ще го пратя на Бойко да види къде са машините. Да, къде? Прати му го. Къде са снегориите? Колко предупреждения? Това не е истина. Човек е тук. Дай газ! Да. За кой път? Това не е истина. Давай, давай, давай! Давай смело! Ето. Само благодарение на хората този автобус ще успее да качи боя. Без да удари колело. Всички настрани трябва. О, ами сега. Предния забърса две коли. Така ли са? О, да. Там долу. Ма той, кой е виновен? Това. Трябва настрани да го бутам, иначе не става. Да не идва към колата.